По време на заниманието с членовете на спортен клуб Aerobic Time в Видин, йога учителят Даниил Петров бе придружаван от своята съпруга Джоан. Заедно те демонстрираха това, на което са способни. Трябва да има специален повод, за да дойда в моя любим град. Може да се каже, че аз съм израснал тук, тъй като майка ми, баба ми са от Видин, роден съм в София, но всяко лято, всяка ваканция ме експедираха при моята баба и аз тук съм израснал. Тук са ми най-хубавите спомени от моето детство, градската градина, плажа, начина на забавление, музиката, която се слуша тук, хуморът на Северозапада, всичко ми е в кръвта и с огромно удоволствие периодически идвам във Видин. Йога учителят гостува на Видинския спортен клуб по покана на председателя Наташа Петрова. И сега при едно от моите идвания във Видин, бях поканен от Наташа Петрова в нейното изключително хубаво студио тук в читалище Цвят и съответно аз се отзовавам на всяка една покана, щом хората искат да се докоснат до йогата, която преподавам. Аз съм на своя пост и съм тук, за да проведа една йога практика и така до следващото ми идване във Видин. Даниил Петров е основател на йога клуб Скорпион. Занимава се с системата от физически, умствени и духовни практики вече близо 35 години. Той е многократен световен йога шампион, както и трикратен абсолютен български шампион. Член е на Световния съвет по йога, автор на книгата «С йога до 100 години». Който иска да е дълголетник, който иска не само да е дълголетник, но да се чувства жизнен в годините си. Не просто да пази леглото и да ходи едва медвам с бастун, да се чувства активен и в по-напреднала възраст. Здраве, младост, дълголетие, антистрес, антидепресия ефект, против паника, атаки, нещо, което и децата вече страдат. Така че повече няма какво да кажа. Моят учител е Веселин Лучански, той е кинезитерапевт по професия. Аз, както казах, имам медицинско образование, макар и ветеринарно. Всичко, което правим в нашата практика, това е с насоченост към здравето и е потвърдено от науката и медицината, че с нещо помага. Моя е най-възрастната йога в България, 91 годишната Лазарина Лазарова, която вашите колеги журналисти от телевизиите я наричат световен йога феномен. Има много в интернет пространството и в социалните мрежи на йога клуб Скорпион. Лазарина Лазарова е голям мотиватор. Тя е пример за подражание, споделя йога учителят. Повече по темата очаквайте в предаването Актуално веднага след новинарската ни емисия.